Калайджиева. От Европейския съд по правата на човека. Причината да ви поканим е интерес, който се създаде след едно участие на доцент Таков в BTV. Той говореше за нещо изключително провокативно. Приватизация на прокуратурата, след това поясни, че става въпрос за приватизация на обвинението. Това създаде изключително много интерес, разговори в Фейсбук, особено сред средите на либертарианците. И затова ние решихме, че ще е изключително интересно да направим една публична дискусия по темата, да вникнем в детайлите. Така че изключително благодарни сме, че двамата са тук при нас и още веднъж ще ги успеете да ги посрещнете. Искрена благодарност на колега Панчев. Скъпи приятели, уважаеми колеги, почитаеми дами и господа, не знам как да се обърна към тези, които не са нито приятели, нито са ни колеги юристи. Всъщност юридизма е развала общо взето на личността, така че радвам се, че има и много неюристи. Огромно е вълнението, с което говоря пред вас, защото от тази зала са тръгвали страшно много задължаващи и хубави работи, огромната част от които не са свършвали добре. Така че не знам дали ще избегнем тази съдба, но както е известно от тия от вас, които използват Фейсбук, като пуснете една идея, повече въобще нямате контрол върху нея. Единственото, което мога да правя е да поддържам моите схващания за тази идея и да подчертая още нещо. Тази идея въобще не е моя. Тя е на историята. Този, който ме подбутна да седна да я говоря, това е почитаемата съдия Здравка Калайджиева, така че може да кажете и да обвините съответно нея за идеята. Както ще видите, тя е доста по-малко радикална от мен, доколкото сме си приказвали за тази идея. Но така е. Веднъж пусната идеята, спирка няма. За какво става дума? Става дума за приватизация на обвинението. Не на прокуратурата, защото, както шеговито казах, прокуратурата отдавна си е приватизирана. Въпросът е да се приватизира обвинението, обвинителната функция. И не само обвинителната функция, може би и надзора за законност, който прокуратурата упражнява по силата на специално дадени правомощия. Защо смятам или... Хайде да говоря от името на идеята, защото е по-безотговорно, по-нахално същевременно. Защо смятам, че обвинението трябва да се приватизира? Защото имаме една изключително нетърпима, според мене, ситуация. Ситуацията може и да не е чак толкова нетърпима, защото мое дълбоко убеждение е, че някъде около 70-80% от работата на прокуратурата е доста безупречна. Тя си върши основните функции по разследване, по повдигане на обвинение, по поддържане на това обвинение в съда и немалка част от нейните актове свършват с основателни осъдителни присъди. Това, което боде в очите на обществото и което го кара да има усещане за дълбока несправедливост, това са така наречените знакови дела от повишен обществен интерес, при които прокуратурата твърде често отказва. В смисъл, механизма и не сработва. Или зацикля. Има някакъв пясък в зачатите колела на тая машина. Струва ми се, че идеята, която сега ще представим на късно пред вас, е някакъв опит да се влее малко масло в механизма на обвинението, така че то да функционира по-добре. Смятам, че прокуратурата е окончателно блокирал двигател, който просто трябва да се извади и да се изхвърли. Въобще не става дума за такова нещо. Не само защото ме е страх от подобна идея, че прокуратурата утре ще се заиздигва от мене, защото смятам, че тя има определено своето място. Там, където тя не успява, обаче е добре тя да бъде подпомогната. И тя трябва да бъде подпомогната от неизтощимата частна инициатива на хората и ще обясня защо. Първо, позволявам си, тъй като аудиторията е смесена, да повторя съвсем накъсо какъв според
мен или нас е проблема и по какви начини той е бивал решаван, каква е съвсем накъсо, с няколко изречения буквално, историята на развитието на държавното обвинение, което е дошло и е заместило частното обвинение, което неизвестен много дълъг исторически период от време е било единствената възможност на някой да се бори срещу неправдата и престъплението. И така, това, което смущава дълбоко, са три посоки, в които прокуратурата не се справя добре с задълженията си в днешна България. Първото е, че там, където прокуратурата би трябвало да действа, тя бездейства. Това е първият проблем. Вторият проблем е, че там, където прокуратурата не би трябвало да действа, защото, да кажем, няма наличие на престъпление, тя неоснователно действа. Т.е. повдига неоснователно обвинение. Тук имам предвид и случаите на безкрайно проточили се и протакащи се предварителни проверки, предварителни разследвания, които траят прекалено дълго време. И третия лъч, така да се каже, на зловредно действие на прокуратурата е когато тя действа привидно добре, но всъщност действа зле. Когато повдига по неподготвен начин, дали съзнателно или несъзнателно, едно обвинение, което пред съда няма как да не се провали, защото не е достатъчно подплатено с доказателства или в някакъв процесуален момент се изместват нещата, тръгват по други релси. Оказва се, че някакви уж събрани доказателства са негодни и така нататък и така нататък. Резултатът какъв е? Че повдигнато е обвинение, то не успява да стигне до осъдителна присъда и едно лице, което всъщност е извършило престъпление, се оказва освободено вследствие на съдействието съзнателно или поради некадърност на прокуратурата. Още веднъж обобщавам. Бездействие там, където трябва да има действие, неоснователно действие там, където не би трябвало прокуратурата въобще да се задейства и некадърно действие с цел оправдаване на лице извършило престъпление, неговото окончателно екскулпиране. Тези три проблема смятаме, че биха могли да бъдат до голяма степен преодолени с най-различни средства. Едно от тези средства е приватизацията на обвинението. Сега ще позволите съвсем накъсо да се впусна в кратък исторически преглед, не мога да изневеря на даскалската си природа. Не съм се занимавал издълбоко с въпроса кога, къде точно частното обвинение е преминало в държавно обвинение. Това е един много разнороден процес, един процес, който е трябвал векове в различни държави, в различни правни системи. Първоначално той е започнал въобще с установяването на държавно правораздаване, т.е. на държавни съдилища, а не с саморазправа между отделни членове на обществото. Много интересен е примера на Англия. Там е имало общности от фамилии, от семейства, които са поемали взаимното задължение, когато член на едното от семействата извърши престъпление спрямо член на друго от семействата, виновното семейство да предаде извършителя на другото семейство, което да упражни най-вероятно някаква кръвна мъст или тальон. Впоследствие става много по-цивилизована работата с фергелда, с паричното обезщетение, което се е плащало. И постепенно държавата започва да се намесва там, където първо тя е виждала застрашаване на интересите на върховната власт на суверена, на краля обикновено. Краля е назначавал свои чиновници, които са защитавали неговите интереси, защото не е имало кой да ги защити. Впоследствие постепенно и много бавно тези чиновници са започвали да защитават и обществен интерес. Там, където е имало по-централизирани, по-унитарни държави, като например Франция, държавното обвинение твърде бързо си е пробило път. Там, където е имало по-малка централизация и по-свободолюбив дух в англосаксонския свят, то по-бавно си е пробивало път. Така или иначе, до 12 век
ние нямаме нито централизирани държавни съдилища, нито централизирано държавно обвинение. Интересното е, че първо се появяват централизирани държавни съдилища, едва след това, исторически, в Европа, поне в Западна Европа, се появява и централизирано държавно обвинение. Добре, тогава се питаме, хубаво, това е една крайно архаична система на частното обвинение. Защо е необходимо да се връщаме към нея? Ами, вероятно, защото нашата държава постепенно е върната за последните десетилетия до онова състояние, в което имаме ефективност подобна на никакво читаво правораздаване, или поне имаме усещането за такова. Подчертавам, това е усещане. Правораздаване в България безспорно има, то е доста добре организирано, но то в определени моменти, които ние усещаме като особено болезнени, отказва. И там, където то отказва, смятам, че ние нямаме право да мълчим и трябва да поне в началото с идея, а после и с действие, а най-сетне и с политическо решение, да подпомогнем държавата да възстанови онези територии, които са отнети от нея, от престъпността, от безхаберието, от некадърността, от задкулисни политически договорки и от други, както се казваше едно време, негативни явления в нашия живот. Позволете да се опитам да разкрия причините, които според мен водят до това състояние, в което прокуратурата ни се намира сега. Преди всичко, както при всяко извратено състояние, нещата се дължат на монопола, фактическия монопол на прокуратурата над обвинителната функция и в много случаи върху надзора за законност. Този монопол неизбежно в един момент мнозина политически и обществени актьори започват да разбират, че е една огромна власт, с която те са изкушени да започнат да злоупотребяват. Отсреща имат изключително благоразположение, вероятно, все повече и повече лица, и когато това благоразположение стигне от по-ниските етажи на съответната структура до най-високите и етажи, когато договорките започнат да се правят на твърде високо равнище, тогава цялата система се оказва корумпирана, в смисъл на латинския превод на тази дума, развалена. Монопола е една от причините, безалтернативността на прокуратурата е една от причините тя да бъде развратена, да бъде корумпирана. Другата причина, разбира се, е политическата класа, която няма никаква спирачка да се ползва от тази корупция, да я храни, да я поддържа, да я иска, да я създава, да я отглежда, да се облагодетелства от нейните плодове. Следователно, в тази отвратителна симбиоза, която е изцяло паразитираща по своя характер, и единия паразит и другия паразит смучат сокове от жива обществена тъкан, увеличават транзакционни разходи, създават усещане за нещастие, за несправедливост в обществото. За да се разбие тая система, трябва в нея да се включи нещо трето, някакъв трети актьор. Защото оставена сама на себе, системата няма да се подобри. Ние бихме могли при една кризисна ситуация да очакваме няколко възможни типа разрешения. Първия възможен тип разрешение, който е обречен дефинитивно на провал, е с само вътрешни структурни промени в една корумпирана система. Всеки опит за структурни промени е много привлекателен, защото дава така илюзията, че като направим нещо, нещата ще се подобрят. Те в интерес на истината за известен период от време действително се подобряват, докато лошите момчета намерят път и в новата система. Това е въпрос на тяхна интелигентност, сложност на промяната и време, в което те ще успеят да овладеят новите механизми. Ето, вие имате примерно съмнение, че председателя на даден съд разпределя по един добър начин делата, които идват в този съд, между съдиите в съда. И тогава какво казвате? Тъй като не вярваме на председателя, трябва да направим системна промяна. И тогава какво ще направим? Система за случайно разпределение на делата. Въвежда се системата за случайно разпределение на делата.
всички лоши се хващат за главата и викат, леле сега какво ще правим, докато разберат, че има такова нещо като код на програма, който ако те владеят по някакъв начин, могат с флашка и с прави 1, прави 2, прави 3 да направят така, че програмата да прави каквото те искат и да натискат Enter толкова пъти, колкото им се поискат, докато се появи съответния подходящ съдия, след което да заличат следите с прави 1, прави 2, прави 3. Толкова е просто. Тоест, тази система ще се окаже за сравнително къс период от време, изпразнена от съдържание, защото ще назначите лошо момче, което да управлява системата за разпределение на делата. По подобен начин ще функционира всяка само вътрешно осъществена структурна промяна. Каквито и механизми да измислите, въпрос на време и на интелект на лошите, тези механизми да бъдат преодолени. По тази причина аз не вярвам, че структурни промени, само структурни промени в прокуратурата ще решат въпроса. Втория начин, по който може да се борим с злото, е да сложим готини хора навсякъде. Реакцията прави излишни по-нататъчни пояснения. Благодаря. Следващия начин е чрез установяване на строг контролен механизъм. Това е системата, на която разчиташе при над 45 години, в Съветския съюз 70 години, социализма. Той казваше, те ще крадат, но ние ще ги контролираме. Проблемът е, че контрольорите също започват в един момент да крадат. Идеята е контрола да се предостави на онези, които имат интерес той да бъде ефективен и да бъде жесток, може би, в някои ситуации. Проблема е, че в момента политическата класа решително отказва да установи какъвто и да е ефективен контролен механизъм. Тя се съгласява на палиативни промени, тя казва, ще направим каквото можем, ще направим така, ама само да не засегнем този и онзи интерес. Няма смисъл да политизираме изложението, всички знаете за какво става дума. Така че контрола е начин, когато е извършен от лица, които имат действително интерес да осъществят този контрол. В момента няма политическа воля такъв контрол да бъде допуснат. Обяснения всякакви. От Конституционно дело номер 3 от 2004 година, няма значение, са възможни и невъзможни интерпретации на въпросното конституционно дело. Хора, които си плюят на фасона и на науката си, ако някога са били научили, разбира се, ще има всякакви възможни и невъзможни, и мислими и немислими, как се казваха, хибридни атаки срещу всяка идея за промяна. По тази причина ми се струва, че прокуратурата може да бъде радикално реформирана и да се самореформира и да се усети принудена да се реформира чрез въвеждането на нов играч. И преди да премина към този нов играч, приватизацията на обвинението, въвеждането на алтернативни, на конкурентни на прокуратурата структури, съвсем накъсо, наистина ще бъда пределно кратък, да нахвърлям някои идеи, които вероятно витаят и из тази зала, и из цялото наше общество напоследък. Една от идеите да оправим проблема в прокуратурата е нейната децентрализация. Тоест, казваме, сегашният главен прокурор е лош, следователно, колкото по-малко власт има, толкова по-добре, само че, колеги, приятели, дами и господа, имаме опасността, че ако заместим един лош главен прокурор с лоши 28 окръжни прокурора, които са независими от него, нещата може би ще станат още по-страшни. Защото тогава отговорността тотално ще се размие, тя ще престане да бъде политическа и ще стане местническа безотговорност. По тази причина аз не съм голям фен на децентрализацията на прокуратурата или ако такава децентрализация има, тя трябва да бъде провеждана изключително внимателно и в никакъв случай да не означава безконтролност на евентуално появяващите се 28 окръжни прокуратури на мястото на единствения за сега отговорен политически главен прокурор. Всички се крият зад неговия широк, знаете, гръб. Другата възможност е да има засилен обществен контрол върху прокуратурата. Този контрол може да означава отзоваване на
Не само на главния прокурор обаче. Значи, ако е едно, така да се каже, един е врага, е много лесно, само че врага въобще не е един и въобще не се казва господин Сотир Цацаров. Врага е навсякъде, той е във всеки го от нас. Защото нали знаете, че всъщност ние имаме проблема корупцията като дефиниция е какво? Далавера, в която аз не участвам. Това е големият ми проблем, а не е господин Сотир Цацаров. Отзоваването на всеки прокурор при определени провинения трябва да е възможно. Процедура трябва да има, която да може да се инициира от твърде голям кръг субекти и да бъде ефективно провеждана. Дали от Висш съдебен съвет, дали от друг орган, това не мога да кажа. Кажете, не в никакъв случай от Висшия съдебен съвет, защото видяхте го Висшия съдебен съвет. Значи, проблема е и в начина на конституирането на Висшия съдебен съвет и в трудната възможност негови членове да бъдат отзовавани конкретно, поименно, за конкретни поименни безобразия, които те са извършили, а не както сега да се вика. И сега целият Висш съдебен съвет да си ходи, защото имаме 5 особено позорни и още 10 не чак толкова много позорни, да си върват всичките 22 изборни членове, откъде на къде. Друга възможност, която е изключително опасна като идея, и аз въобще не съм нейн привърженик непременно, е изборността на прокурори в определени места. Съзнавам огромните опасности, подчертавам, които са свързани с това нещо, но може би при определени обстоятелства и предпазни механизми това да е възможен подход. В никакъв случай не бих препоръчал, подчертавам дебело, в никакъв случай не бих препоръчал такъв подход по отношение на съдебната система, т.е. на съдилищата. Защото изборен съдия в България, боя се по много причини, които няма смисъл сега да обсъждаме, няма да сработи или по-скоро ще сработи по един изключително уродлив начин. Възможно е също така да се извършва периодично териториално преместване на прокурори от едно място в друго място, за да не пускат корени в местната общност и да не се появяват зависимости. Не е нужно да ги местим, разбира се, от Разград в Сандански, от Русе в Павликени и така нататък. Възможно е някои дела просто да бъдат прехвърляни, особено при по-голяма сензитивност, на прокурор от неочакван съдебен район, който ще затрудни, без да изкорени, разбира се, опасността от корупция. Преминаване на следващо място към изпълнителната власт, казват някои на прокуратурата, имайки предвид последните изпълнителни власти, също не смятам, че това е начина, по който прокуратурата може да бъде оздравена. Тя може да се превърне в безропотен роб, маша, остен или каквото и да било, средство за натиск на изпълнителната власт. Тя и без това си има достатъчно средства за натиск, като например НАП. Националната агенция за приходите. Ако имате проблем с него, пращате му НАП и му стъжвате живота. Добре, това са общо взето начините, по които за сега витаят идеи за промяна в държавното обвинение. Още веднъж обаче да се концентрирам върху темата на днешната дискусия, надявам се да стане интересна дискусия, а именно приватизацията на обвинението. Просто прокуратурата трябва да загуби своето монополно положение, фактически монополно положение. Защо всъщност прокуратурата има фактически монополно положение? Тя няма законов монопол върху обвинението. Мнозина ще подскочи и ще кажат: глупости. Прокуратурата има монопол върху обвинението. Да, в известен смисъл прокуратурата има монопол измежду останалите държавни органи, предвидени по Конституция. Тя е единственият орган, който може да започва, да поддържа и да провежда едно наказателно преследване. Друг такъв орган няма. В този смисъл прокуратурата измежду държавните органи действително има монопол. Само че аз не търся алтернатива на прокуратурата всред държавните органи, аз търся тази алтернатива извън системата на държавните органи. На следващото място една голяма пречка пред нашето мислене, когато си говорим за монопол на прокуратурата в обвинителната функция, е: ама то винаги си е било така. Действително в България
винаги си е било така, от освобождението на сам България. Исторически няма спомен за частно обвинение, поне сигурно има, разбира се, частно обвинение пред държавен съд. Това никога мисля, че не го е имало, поне аз не си спомням история на българската държава и право, поне нямаше май такова нещо. Ето Здравка сега ще ме поправи. Аз се кажа. До 1944 година, струва ми се, е имало възможност, когато прокуратурата откаже да образува производство и да обвини обвинение срещу някого, засегнатото лице да внесе своите обвинения директно в съда. Чудесно, значи, ето, аз нямам спомен от тогава, но... Преградата в мисленето ни е следната. Как да дадем нещо като обвинението, което е ужасно опасно, нещо като правораздаване, като правосъдие въобще в частни ръце. Искам да ви обърна внимание, че има много случаи, в които държавата се отказва от своя правоохранителен монопол. И тук ще изброя няколко такива феномена, които са от сравнително скоро време в българската правна действителност налични. Първия и най-широко разпространен феномен са арбитражните съдилища. Там държавата се отказва от своята правораздавателна дейност и казва: добре, ако сте се разбрали, вървете на частен съд, така наречения арбитраж. Друга ситуация, в която държавата се е отказала от своята абсолютна суверенност да правораздава, са наднационални правораздавателни институции. Ето представител на такава. Какво ги да ме нарече? Какво ги да ме нарече? Те първо предстои. Следващ отказ на държавата от монопол в правовата й дейност е частното съдебно изпълнение. Следващ отказ от държавата от монопол в правната сфера е частният нотариат, който, знаете, вече доста време функционира и все по-безпроблемно като че ли функционира. В началото и при частното съдебно изпълнение, и при частния нотариат, разбира се, имаше идиоти, които се опитаха не за да опропастят идеята, а за да се обогатят незабавно и изведнъж, да злоупотребят с дадената им, делегираната им власт. Ако щете, дори когато държавата казва нещо е изключителна моя собственост, неприкосновения морски бряг с плажна ивица, да кажем, държавата концедира тази своя собственост и я дава в частни ръце, защото не може да се справи с нейното управление или смята, че друг би се справил по по-добър начин. По същата логика държавата не е задължително да държи непременно на пълен монопол на обвинението. Нещо повече за колегите, които не са юристи измежду вас. Държавата се е отказала фактически в много ситуации от този монопол. Това са така наречените наказателни дела от частен характер. Има престъпления от частен характер, които се възбуждат по производството по тъжба на пострадалия. Това са престъпленията, ще ми извинят колегите, ако пропусна някой, че наказателното право не ми е силата. Това са обида, клевета и някои дребни случаи на присвояване, както и лека телесна повреда. Бъркам ли нещо? Изпускам ли? Май не изпускам. Добре. Това са групите престъпления, при които държавата е казала: аз с това не се занимавам, пострадалия нека да се занимава с това, и той от формата на частен дължител започва процеса, води процеса и евентуално се домогва до осъдителна присъда. Има в чужбина на не едно и не две места, в Великобритания, в Франция и в Германия до известна степен нещо подобно на частно обвинение в определен кръг от случаи. Не съм се занимавал с задълбочено изследване къде, кога, какво точно се прави, но в най-общи линии. В Англия като че ли е най-широк кръга на тия престъпления, които могат да бъдат преследвани от засегнатите лица. Поради историческата традиция, частното обвинение се било принципа, изключението е било държавното обвинение. Във Франция има възможност
пострадалите от определени престъпления, които много наподобяват нашите обида, клевета, присвояване и леки телесни повреди. Там има и неприкосновеност на сексуалния живот и така нататък и други неща. Жертвата на тия престъпления може да започва наказателно преследване или ако самата жертва е твърде слаба, няма възможността или се страхува да започва това преследване, тя може да делегира това на нарочно учредени за целта сдружение с нестопанска цел. В Германия имате също така възможността, доколкото знам, при лека телесна повреда, обида и клевета, нарушение на домашния мир, някой ви влиза в къщата, примерно, и не иска да излезе след като го поканите, това също се преследва по тъжба на пострадали. В Германия можете да поискате от съда при бездействие, според вас неоснователно на прокуратурата, съда да разпореди на прокуратурата да извърши едно разследване. Това последното, между другото, изглежда много привлекателна алтернатива за нашите условия. Прокуратурата, като не ще да върши нещо, тогава съда ще и разпореди да го свърши. So what? Като и разпореди, тя го свърши некадърно, няма да е особено висок ефект. По тази причина не смятам, че тази мярка ще реши проблема. Тя може да бъде въведена, но в никакъв случай няма да е самодостатъчна. И така, за да премина към същината, защото и е крайно време, каква е идеята? Предложението за демонополизация или за приватизация на обвинението е следното. То е в крайния свой вариант, сведено до следното много просто и ужасяващо изречение. Всеки да може за всичко да води наказателно преследване срещу всеки. Всеки за всичко срещу всеки. Звучи ужасно. Знам, че звучи ужасно. Какви са предимствата първо на това разрешение? Първото предимство е, че ако вие може да корумпирате прокуратурата, вие още по-лесно може да корумпирате специализирана прокуратура. И още по-лесно може да корумпирате специално създадени за целта държавни, недържавни или каквито искате други организации, които да поемат частното обвинение в свои ръце. Тоест, когато вие лимитирате броя на борците за правда, вие ще ги корумпирате рано или късно до един. По тази причина трябва да има един непрестанен извор на нови и нови борци за правда. Откъде да вземем толкова борци за правда? Ами от прецаканите. Има достатъчно широк пул от прецакани лица в България и винаги ще има, защото те ще бъдат жертва на някакво престъпление, в което държавата ще се дезинтересира повече или по-малко. Това е живителният сок, така да се каже, на тази идея за приватизация на обвинението. Всеки, който е засегнат, но не само който е засегнат. И всеки друг би могъл да започне наказателното преследване. Виждам, че Здравка изразява неодобрение, само че помисли си за идеята на неизбежната отбрана. Нима аз мога да отбранявам само себе си. Не, аз мога да отбранявам и чужд интерес, и държавен интерес, и обществен интерес, и всякакъв интерес, стига да мога да го направя, разбира се. Тоест, в тази идея за демонополизация, за приватизация на обвинението, дълбоко залегнала стои старата идея на неизбежната отбрана или законната самоотбрана, както се е наричала някак. Кой да може, следователно? Аз казвам всеки да може. В Франция опита е малко по-различен. Там се казва жертвата на престъплението или нарочно създадени и вероятно лицензирани по някакъв ред организации. Но известно е, че Франция традиционно е централизирана държава. Там либерализма не е особено на почит. И по тази причина ми се струва, че с оглед и на това, и на наши национални особености би било опасно и безсмислено да заместим една недобре функционираща прокуратура с още по-зле функциониращи организации с нестопанска цел, които да имат някакъв олигопол върху обвинителната функция. Не смятам, че това е добре. Ако само на жертвите на престъпление оставим инициативата да преследват престъпленията, имаме сериозната опасност
че повечето от жертвите ще бъдат малки хора, които няма да имат достатъчните сили, средства, смелост и възможности да се борят срещу по-силния престъпник. Ще ги е страх, с две думи казвам. Освен това има много престъпления, при които няма конкретна жертва. Пране на пари, крадене на ток, на кабели, на не знам какво и така нататък. Прекалено много са тия престъпления без конкретен увреден, защото увредени са всички или една твърде аморфна, твърде голяма група от хора. Там няма как да имате увреден, който да започне да защитава нечий интерес. По тая причина смятам, че принципното положение би трябвало да е още веднъж всеки за всичко срещу всеки. Сега обръщам се към опасностите, които проистичат от това, защото не съм Кьорав, виждам ги, но не виждам всички. Виждам само тези, които веднага извождат очи, веднага след няколко часов размисъл, да кажем, или разговор с колеги наказателни адвокати, или занимавали се дълго време с наказателно право. Първата сериозна опасност е, тъй да се каже, на държавно равнище. Вие имате една прокуратура, която събира, примерно, някакви доказателства и готви сериозно обвинение срещу някой. Приятел на бъдещия обвиняем решава да му помогне и прибързано повдига, уж воден от обществен интерес, а всъщност воден от съвсем друг интерес, повдига обвинението, разбишква цялата система на държавното обвинение, на събраните до този момент доказателства и по този начин осуетява всъщност внимателно и дълго подготвената работа на компетентния орган, прокуратурата. Срещу това, тази опасност има различни противодействия. Примерно, първо, да е задължително събраните от вас доказателства да се представят на прокуратурата и едва ако тя откаже да образува, примерно, предварително производство и да започне някаква обвинителна дейност, едва тогава вие да можете да започнете. Това, разбира се, не е панацея, защото вие може да представите кьопави доказателства, тя да каже, от това нищо не става и тогава вие да кажете, тъй или нищо не става, аз тогава ще започна. Започвате и отново довеждате нещата до безславен край, който има за резултат уневиняване на лицето. Целият този процес обаче, ако се постави под съдебен контрол или под контрол на някаква по-висша инстанция вътре в самата прокуратура, би могъл значително да бъде смекчен като опасност. На следващото място може да се изиска определени действия и бездействия по събиране на доказателства, по предявяване на обвинението, да бъдат съгласувани задължително с прокуратурата и да има правила какво правим, когато тя бездейства. Просто искам да кажа, че всеки проблем има някакво разрешение, някои разрешения са добри, други не са особено убедителни. Втората голяма опасност пред така предлаганото частно обвинение са тъй наречените кверуланти. Това е психическо заболяване от сравнително лека степен и форма, при което човека се характеризира с непрекъснато диране на правдата в формата на съдебни процеси. Колегите адвокати вероятно познават такива лица. Те водят десетки дела едновременно, предимно административни, но някои граждански, тормозят сума народ около себе си. Ако допуснем частното обвинение, те ще са изправени пред невероятни залежи на възможности за своята злотворна деятелност. И ако кверулантите може да си ги представите като с леко налуден, блеснал поглед, по-скоро може би по-възрастни, видимо сексуално фрустрирани хора, лесни за разпознаване, как да се справим с друга много опасна група, политическите ви противници, които ще решат да ви покажат къде зимуват раците, откъде идва болката и други така, да ви изправят карантини, каквото и да било, няма значение. Третата опасна група, която е подобна на кверулантите, но е също много по-страшна от тях, са вашите бизнес конкуренти.
които също могат да се задействат доста ефективно. И тук с колегата Калайджиева имаме известни разминавания. Аз предлагам противоотрова, която на нея се вижда сама по себе си много отровна. Тя ще обясни защо. Аз предлагам да има прохибиторно, забранително висока такса пред започването на едно такова частно наказателно преследване. Не казвам каква е сумата. Може би за всеки конкретен вид престъпление, което обвинявате някого, тази сума трябва да е различна и деца вика може да се ориентира по размера на предлаганото, на предвиденото от наказателния закон наказание. Тя може да варира от 200 лева до 200 000 лева. Аз нямам никакъв проблем за най-тежки престъпления да сложа такава такса, която, разбира се, при успех на обвинението ще се върне на този, който е започнал преследване. Но това не е достатъчно. Прохибиторно високата такса не е самодостатъчна, защото тя отива в държавния бюджет, ако обвинението пропадне. А този срещу когото е воден от това обвинение, той какво да прави? Неговия живот е разрушен, неговия имидж е завинаги погубен, Пик и Блиц са написали разни неща за него, те са внимателно отразявани от някои медии, раздухване, добавено е, помагано е на разследването и така нататък. В тия случаи аз предлагам следното изключително недемократично и либертарианско решение. Когато аз започвам от мое лично име наказателно преследване срещу вас, твърдейки, че вие примерно имате 17 сексуални рубини и освен това закусвате дропче от кърмаче всяка събота сутрин. И освен това сте прали едни пари и сте извършили и предателство и шпионство срещу републиката. Добре, няма никакъв проблем. Започвам аз тези наказателни преследвания, но ако съм така добър, давам банкова гаранция в размер на примерно 1,5 милиона, която, това трябва да е предвидено в закон, ако не ми издържат обвиненията, незабавно бива усвоена без доказване на по-нататъчни вреди от бившия вече обвиняем. И аз я плащам. Ще кажете, ама забранително високата такса и банковата гаранция са изключително демократични действа. Това пречи на малкия човек да се пребори с престъпността. Моето дълбоко убеждение е, че малкият човек никога няма да се пребори с престъпността. Познавам достатъчно богати хора, не чак толкова много, но да кажем 5-6, които са имали пълен провал при опита си основателно да минат през прокуратурата. Тези хора имат състояния, които са 7 цифри. И те не успяват да минат през прокуратурата, защото не искат да шаят на този, онзи, трети, пети. Не, нищо няма да реши проблема окончателно и завинаги. Аз просто казвам, че с отделни мерки от много места ние можем да започнем да решаваме. Как да кажа, недемократичното в случая е, че богатия ще бъде пак отгоре. Само че това обикновено е така. Значи аз не предлагам социално справедливо разрешение, а се опитвам да предложа ефективно разрешение. И в случая ценността ми е да е ефективно, а тук въобще не търся никаква социална справедливост, уверявам ви, и не претендирам за такава. Това моля да не бъда криво разбиран и да не ми се отправят упреци за неща, които въобще не съм възнамерявал да поправям, да казват, ма те не работят. И те изначално не работят и няма и да сработят. Следващото много сериозно възражение срещу частното обвинение, за което обаче също има начин да бъде преодоляно, е невъзможността, поне по сега действащото законодателство, да имаме ефективно предварително разследване и събиране на доказателства. Това осъжда частното обвинение да бъде неефективно, а в някои случаи направо практически неприложимо при определени престъпления. Най-вече свързани с насилие, свързани с посегателства срещу личността, при които трябва да съберете някакви експертизи, да правите някакви огледи, претърсвания, изземвания
няма да можете да задържате дееца, макар че някои имат и идея за такива неща. Един белокост български политик искаше да задържа разни дейци. Аз съм решително враг, подчертавам, на това да има частна възможност да задържате някого, под какъвто и да било предлог. Нека това все пак да го прави държавен орган след надлежна съдебна проверка. Да, това е много сериозен укор и признавам, че частното обвинение няма да бъде годно да се справи с всички възможни престъпления, просто защото няма да може по надлежен начин и ефективно да събере доказателства за тях. Само че, знаете ли, проблема не е да се реши всецяло въпроса с престъпността. Проблема винаги исторически е бил тя да бъде държана в някакви граници. И ми се струва, че частното обвинение може да я държи в някакви граници от юго-исток, примерно. Не може да мине от всякъде и да реши всички проблеми. Но когато имате поне една читаво охраняема граница, това улеснява вниманието върху другите граници. И последното, което вече го споменах, не всички ще могат. Ами сега никой не може. И няколко думи накрая против частното обвинение. Първото е, че частното обвинение е архаично. То е исторически надмогнато, то е преживяно. Само че знаете ли, когато чуе този укор, който неизбежно ще постъпи, да се каже, все си мисля за пиесата "Трамвай желание" на Тенеси Уилямс. Там Бланш Дюбуа казва за Стенли Ковалски: абе, тъй като го гледам, хилядолетия цивилизационно развитие са минали покрай него, без да оставят и най-слаба дръскотина. Като гледаме понякога нашите officials, натоварени с опазване на нашата законност, имам чувството, че наистина хилядолетия цивилизационно развитие са минали, без да оставят най-слаба директ. При положение, че в България започват хора да се самоорганизират, викат смърт, не дават на съда да реши спокойно делата, въздействат върху прокуратурата, не че тя е безгрешна, но наистина доста неорганизирани маси от народ се събират и започват да искат справедливост. Това означава, че ние сме дръпнали твърде назад в държавотворното си развитие. И сме се върнали в ситуация, в която може би трябва да приложим стари средства срещу стари пороци. Тъй да се каже на архаичното зло, архаична магия, с, как да кажа, убеждение и други способи, по-трудно ще стане. Другото е, че има опасност и произволи, свързани с частното обвинение. Има, безспорно, само че, както казах, те могат да бъдат до голяма степен туширани, заглушени и поправени и наказани, ако някой реши да злоупотребява с дадения инструмент. То е елитарно и скъпо. Нямам отговор. Да, елитарно е и е скъпо. И води до неравенство между гражданите, защото сега го имате. То разделя обществото от държавата и отчуждава хората от тяхната държава и казва: оправяй се сам, не разчитай на държавата. Това може би е опасно, но може би е и много здравословно. Помислете за една 30-годишна връзка, която е изпразнена на третата година още от съдържание. Да оставаме ли в нея? По подобен начин си мисля, че може би стоят отношенията нещастен гражданин и лоша държава. Айде малко да се разделим, па може пак да се харесаме след време. Така че, когато говоря за това частно обвинение, приватизирано обвинение, аз съм напълно ясно, че той има огромни, много опасни странични ефекти. Срещу тези странични ефекти има средства. Тези средства означават усложнения, компликация, изправяне пред нови проблеми. Само че ние в момента имаме огромен държавен проблем. И смятам, че той
трябва да бъде решен, включително и чрез това средство. И за да завърша, за въвеждането на приватизираното обвинение не е необходима конституционна промяна и не е необходимо трогателно мнозинство от 204-208 депутати. Достатъчно е обикновено мнозинство за промяна на няколко закона. Закон за съдебната власт, наказателно-процесуален кодекс и наказателен кодекс. Благодаря ви и сега разбиеме.